Продължение на видеото, къде сте вие сега в тези отношения. Продължаваме с видеото. Къде сте сега в тази връзка? Къде се намирате в тази връзка? Значи, представете си вашия човек, назовете името, рождената дата, мъж или жена, без значение. Рождена дата, назовете името му, представете си как изглежда. Осанката, походката, облеклото, маниера, каквото прецените. Нещо приятно. И да започваме. Така. Тук двама души много упорити. Много упорити. Самче императрица. Така, значи, двама души много упорити в собствените си позиции. Да, настъпила някаква раздяла, някаква дистанция, тук някакви безсънни нощи, някакво предателство, някакво чувство за безизходица, за много тежка тишина, някакъв болезнен разрив. Имало тук тежка тишина настъпва, в която няма караници, но няма и прегръдки. Съдбата обаче рядко оставя нещата недовършени. Някой може би го знаят вече от собствен опит от вас. Защото тук има недовършени неща. Има привличане. Още има едно привличане. Има любов за сигурност още. Не е жива любов. Има една особена връзка между две силни личности, които са оставили следа една в друга. Но чете се така, че колкото повече болката е растяла, толкова повече трудно ви е било да си подадете ръка. Защото човека също доста се затваря в себе си, затворен в себе си. Вие пък сте Вие сте човек пък на действието, който иска да има действие, който да иска да има яснота, човека пък се затваря и някакси нещата, но нещата разминаване има. Колкото повече, виждам една история, която просто ви е променила и двамата. Любовта не се е променила. Вие сте се променили. Любовта не се е променила, не е свършила. Защото тя свършва, когато двама души спират да се носят сърцата си. А тук не е така. Тук не сте спрели да се носите сърцата си, така че любовта е жива. И нещата не са приключили. Така че това не е край между вас.